Инициативата започна на 6 септември. Тя е напълно безплатна за всички, които са си закупили билет за вход в крепостта. Петя Иванова е пяла и в други исторически обекти, но тук се чувства специално, сякаш свързана с Бог. Вдъхновяват я акустиката в сградата и майсторските сценописи на художника Теофан Сокеров, които пресъздават историята на българите. Песнопенията Петя Иванова изпълнява от няколко различни места под купола на Патриаршията. Хармоничните съзвучия включват. Това е сбор от песнопения, посветени на Господ, на Света Богородица, които са от Багуно, Аркадел, това са любими мои композитори и изпълнения на Аве Мария. Също така изпълнявам Хвалите име Господне и Отче наш, така също Аве Верум корпус на Моцарт, но радвам се, моя, което е Отче наш, моя композиция, много обичам и най-интересното, че с абсолютно всички хора и по различен начин се получава. Петя Иванова започва своята програма с кратки слова за Великия Търновград. Едва ли на света ще видиш, страннико, по-чуден град от Търново, където истина, легенда и живот се гледат в янтара и небето заедно. Живея в град Мистерия, с къщички накацали в скали, като портали свързващи ни с времето от минало и следващо, като рисунка призрачна в небедето, като бисерни звезди, изгряващи от янтра към небето, като приказка недоразказана и вечна, Търново. Книгата за посетители в Патриаршията на Царевец десетки туристи от България и чужбина записват, че с тези песнопения на това място и с тази талантлива жена те са успели да докоснат и чуят посланията на Бога.